Почнахме. Да. Ajde, igre sad, i Cutie тук. Абе, на кой ще взема ямата, за да ни ги преместиш, на кой ще взема яма? На shift. На shift. Shift и на глупчева, така. А. Да ти трябва ти имам меч, да ти трябва. Абе, не сме били тим. Защото тук са наквиш са. Не сме тим, добре, не знаем. Опа, го върли! Абе, те фърли, а тебе? Аме фърли я. И аз ги фърли в морето, така кажа. Пише така, тебе те фърли. Не, море е она. Снимаш така. Абе, Да що те интересира? Сей си, мирен, сей. Некой иде. Кай си бе ти? Брат ме затвори я. What the fuck? Все църно е горе. Ай, издегва ми, аз ми беше интересно. Бега, издегва. Айде се фърли в аз. Абе, шумна ще беше църно онака. Шумиста да онака църно ще беше. Она море дърво ти стадов. Айде на кой влякви ме, ама кажи ми я мапата. Ова да. Како ми беше интересно, брат. Директ съм аз. Да, море, идам се и те затворам онде. И да видам се. И она почвиш да маваш дървоно, и она и него дома, виж, разбираш? Умър, не ще темне и само се гледам нагоре, ти го скърши дървона. Да бе, море, почвай да го кършам дървоно и ти излегваш и почваме да се маваме кой не арне. Да не го снимаше тук, защото апарат, на. Доброто. Кай си бе сега? Нямам нищо. Да ти дам нещо, да ти трябва? Абе, имаше за преместване неща? Нямам бе. Да се блокам. Абе, нили не сме били заедно, шо она? Сме заедно или не? Не бе. Очко. Имам забрана. Кай си бе, ти не те гледам? Шо викаш? На средина сум. Аха. Да. Дали ги лата по... Бу-бу-бу-бу-бу! Лева, чити се. Тието. Абе, мъжко. Айде, идам се фърлям и аз. Балон, она мора да е балон. Де си ти? Много ми е зарано. Да знаеш сега кай съм. Да знаеш в кой балон съм. Да дойдам да те операм. Да, ти ми. Ова нова верзия мора она. Ми е доста не играм до толкова. Не! Каде пиле? Аз намерно ти викам демек. Намерно ти викам демек. Ова демек, не сакаш фигура, ќе те падне. Ајно играме да помислиш да ме намала. Да немаш речемо меч. Имам бе и ту... Добра стоне. Како че да немаш? Имам. Опа, немам игра на Skywars. Немам игра на Skywars много. Ова нема никой... Фанталонична немаш? Немам. Не е паднал! Абе, ти зелай! Ме тепаш однако, ме тепаш! Са яйцата мала бе. Пак ти свет. Абе, кај па на ова дупка проклета, кај е? Сега че ги сега ще ги само.
Абе, доиграј таман и онака ќе, или како сакаш, да го одјавиме клипчево заедно. Чекай. Или јој фрли се, не е Ама. интересно вака сам. Што сакаш, напиш, че се сам... Ништо бе, мора да дојдам кај тебе, сакав, ама она со јајците мало, зашто иче она демич не типнам, разбираш? И те мавнав еднашка, два пати те мавнав и паднав сам. Јас реков ова ми малаца и Не. ајде да бидам. Не бе, будала си. Не, ти јас кога падне јас дури те видам. Ова што видам. Ама не, колко паднав и она и ти од нигде никаде ме гледаш. Пази, бегај, те гледат со она, те мават со јајца. Бегај се со стрели. Бегај ме побрзо. И она, јас паѓам и викам не. Добро. Само ми да шапи, ние се гледаме на... Ра.